Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Иван Кунчев се интересува от плюсовете и минусите в избора, който Формула 1 направи към нови по-големи колела, джанти и гуми на болидите. Какви са очакванията за представянето им през новия сезон? Първите впечатления на пилотите. Себастиан Фетел вече заяви, че колата се управлява по-трудно. Льюис Хамилтън дори каза, че всъщност новите гуми не са по-добри от тези, които имаше през миналия сезон в Формула 1. Истината е, че като състав на смесите те са близки, но конструкцията е много различна. Поведението на автомобилите като цяло е много различно. То не проистича само от разликата в факта, че едните гуми бяха 13 солови, сега са 18 солови, че само капаците тежат 4 кг на гумите в крайна сметка, които задължително трябва да бъдат поставени, за да няма турбуленция в страни на колата и да стават по-лесно изпреварвания. Факт е, че тези гуми в момента имат по-различно поведение в сравнение с онези, които формулата използваше до миналата година, но не много по-различно поведение. Сега имат, разбира се, своите плюсове, които са свързани с това, че износването, което всички наблюдаваха по време на предсезонната подготовка, става по-плавно в сравнение с това, което имаше до миналата година. Тоест няма този рязък спад в работата на гумите, който имаше преди. Има обаче отново една специфика, тогава, когато гумите прегряват особено, нали, вече няма рязък спад в работата им. Сега обаче, тъй като те са и по-големи, те създават малко по, от една страна, различен аеродинамичен поток назад, което влияе върху карането на автомобила, от друга страна, охлаждането при тях е по-различно. И, как да кажа, писта за писта ще има разлика в представянето, защото автомобилите са много по-тежки в сравнение с това, което беше през 2021 година назад във времето. 50 кг повече, плюс горивото, като сложите, плюс всички неща. Инертността на самите автомобили е различна. Аеродинамичното притискане е различно, защото идва най-вече от пода на автомобила. И затова всички изпитват малки или по-големи трудности с контрола на колата, така както беше. Значи само си представете, че недозавиването, примерно, реално мъчи абсолютно всички. Да, някои повече, примерно Мерцедес категорично в Бахрейн се оплакаха от недозавиване, от това, че на 10-ти завой, примерно Хамилтън, го видяхме няколко пъти как напуска пистата. Да, този въпрос може да бъде решен, естествено баланса, всичко от развитието на състезанията ще бъде в съвсем различна форма, но при промяната на общата форма на колата, плюс промяната на гумите, се стига до тези, как да кажа, в някаква степен негативни за пилотите усещания, че няма този добър контрол над автомобила, който са имали до сега. И това проистича и от промяната в гумите, но от друга страна Формула 1 беше длъжна да направи тази смяна, защото 13-солови колела, 13-солови гуми вече никой не използва реално в автомобилния свят. Така че 18-инчовите колела и гуми са част от една задължителна промяна, която трябваше да бъде направена. Тепърва, според мен, на различните писти, при различни температури, ще видим феномени, които ще се проявяват с тези гуми, но поне за сега те изглеждат, според мен, по-стабилни, по-сигурни. В някаква степен избора на Пирели като типове гуми за конкретните писти също ще бъде консервативен, за да няма прекомерно износване, за да не се стигне до някакви ситуации, в които пак те да бъдат поставени в фокуса на негативните коментари. За това, че видите ли гумите им са прекалено слаби, че не дават на пилотите възможност да правят добри състезания или нещо подобно. Според мен просто ще бъдат много внимателни, може би ще са една стъпка по-твърди, отколкото трябва, поне като избор в началната фаза на шампионата. Макар че специално за началото на първенството, общо взето прогнозите дори за Бахрейн, макар че ще бъдат най-твърдите гуми, избрани за състезанието, бяха за две спирани в бокса. Така че разлика винаги ще има в следващите състезания. Те избират вече експериментални смеси, имаше за по-натам, за развитие на шампионата.
Не мисля обаче, че гумите ще бъдат с тази чак толкова важна роля, поне в един дълъг период от време напред, която играеха в предходните сезони. Просто защото всички имат пред себе си много по-голямо поле за развитие в автомобилите като цяло. В аеродинамика, баланс, в един куп детайли за движещи системи, които при една най-малка част от тях са драматично променени. Така че тази тема, разбира се, ще остане в нашия фокус, но може би малко по-встрани от миналото. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.